Конкурсът Мис България е конкурс с идеална цел. В продължение на година най-красивата българка ще бъде патрон на различни благотворителни и природозащитни каузи. Днес претендентките за короната ще участват в първата си екомисия. Привет! Днес претендентките за короната ще изпълнят своята първа мисия към света. Те ще засеят по една роза, след това по още една и по още една, докато целият свят стане в рози. Момичета, елате след мен. Готови ли сте за това дело? Да! Айде! Здравейте, мили момичета! Добре дошли в парка Зимов, алеята на розите. Много отдавна знаете, че розата е символ на България, както и розовото масло. Не случайно най-красивата жена в древната митология, Лакшме, се родила от цвят на роза, от хиляди розови листа. Затова сега с госпожа Мария Бояджийска, която е заместник кмет на София, ви приветстваме във вашето благородно начинание да направите не само София, но и България по-красива и се надявам и вие да разцъфнете като всички тези рози. Давам думата на... Най-напред добре дошли от името на общината и от името на кмета госпожа Фандакова. Тя се извинява, че не може лично да ви приветства. Истинско удоволствие да видим как най-красивите момичета в България ще помогнат на общината да изпълни програмата си за засаждане на цветя и рози. Знаете, че тази година ние сме засадили над 200 000 броя цветя в София и много се радвам, че точно тук в парка Заимов вие ще помогнете на всички нас да изпълним тази хубава и красива задача. Така че да видим колко сте и трудолюбиви. Благодаря ви и ако искате да заповядате. Да, момичета. Здравейте, много ми приятно. Здравейте. Слушайте внимателно. Всяка от вас тук има по една лопатка и по едни ръкавици. Слагате първо ръкавиците, след което посягате към торта, която е в тези купички. Виждате, има и лейки. И какво трябва да направите? Изкопавате дупка. След което взимате една българска роза, слагате малко тор в дупката, посаждате българската роза в нея, заривате обилно и след това поливате с вода от тези прекрасни лейки. Способни ли сте да направите всичко това за една по-красива страна? А за един по-красив свят? Да видим! И аз посадих една роза. Сега като намеря злато и ще видите. Организирам незабавно парти за всички кандидатки. Не, първо слагаш розата и след това това. Само чаша много да може. Абе, това е първо слагаш. Приветствам организаторите на Мис България тази година за хубавата идея. Естествено е, че избраната Мис България ще бъде символ за, и ще бъде пример за много млади хора в България, така че опазването на околната среда и темата с опазването на зелената система на всеки един град в България е изключително важна. Тя е тема, която трябва да занимава младите хора в тази страна, така че те да се грижат и да опазват околната среда. Мисля, че примерът, който тези момичета днес ще дадат, е показателен и след това ще бъде заразителен за всички останали. На бъдещата победителка бих пожелала темата с опазване на околната среда да й донесе титлата Мис Свят
и след това всички ние много-много да се гордеем с нея. Много се радвам, че днес нашата инициатива беше свързана с розите, тъй като аз съм от Казанлък, брала съм рози, съдила съм рози, израснала съм в долината на розите и в крайна сметка всичко ме свързва с тях. Много е хубаво с общи усилия да успяваме да правим такива хубави неща. Било то да съдим рози или да правим нещо друго толкова хубаво. Добра работа! Ако всеки един от нас засади поне по една роза в живота си, дори годишно да е, може всичко това да бъде наистина не само една красива приказка, ми да стане реалност. Цветя и рози, за да битуваме в един по-добър свят. Момичета, аз съм изключително горд от вас. Справихте се по-добре и от мен. Сега земята е по-красива. Затова, за да разберат всички, сега ще забием една табела, за да се знае кой е сторил това. А сега всички заедно кажете: пазете природата, на три. Три! Пазете природата! Ура! Седем дни преди официалната церемония, 12-те финалистки на конкурса бяха настанени в 4-звездния Рио Правец Резорт. В условията на пълен лукс и сред чиста природа, момичетата ще се подготвят усилено за своето представяне в понеделник. Аз тук мога и да се мога да тичам, искам да кажа супер огромна тренировка. Прекрасно, вечер ще се разхождаме долу. Да, верно, тя е верна. Огромна е. Да, ти се чисти.
Предаването се излъчва с генералното спонсорство на Надин. Водка Флирт. Игри за напреднали.